Господи Боже мой, Ти си провери. Исполнението ръце апостол Павла до евреите Братя, ако изреченето чрез ангели слово излезна верно и всяко престъпление и послушание получи праведна оплата, а стих излезне, ако занемарим такова велико спасение, което велики от начало и съпредаване, даровете на Святаго Духа по своя воля. Защото не на ангели Бог покори вътната вселена, която говори, а напротив някой вече свидетелство нейде си, казвайки, той е човек да го помни, или си човекът ще да го помогна. Всичко, което взехме, като избори светейши Бога, да довестите ли се Евангелие да режим? От Луки Святаго Евангелие чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Рече Господ на учениците си: който вас слуша, мене слуша, и който се отмята от вас, от мене се отмята. А който се отмята от мене, отмята се от оногова, който ме е пратил. 70-те ученици се върнаха с радост и казваха: Господи, в Твое име
и бесовете се покоряват нам. А той им рече: видях сатаната как падна от небето като светкавица. Ето давам ви власт да настъпвате на змии и скорпи и всяка вражеска сила, и нищо няма да ви повреди. Обаче не се радвайте на това, че духовете ви се покоряват, а радвайте се, че имената ви са написани на небесата. В оня час се зарадва духом Исус и рече: прославям те, Отче, Господи, на небето и на земята, задето се утаил това от мъдри и разумни, а си го открил на младенци. Тъй е, Отче, понеже такова беше Твоето благоволение. На много лета Este молим цел благочестивен, православен, богатым народекстен войск, поддержавай победи, пребивание, мир и здравие, спасение, и Господу Богу нашему най-паче поспешите, пособите му се, и покойте под нозим всякого врага и супостата. И ще молим се от светейшим Отцем нашим Максимем митрополите, и патриархсе Богостем, о преосвещеничем епископе Неофите, о братик наши, свещеници, свещено монастре, свещено дяконе, и монастки отсеем во Христе, братце наши. И ще молим се о блажени и преснопаметних Создателей стал храма сега, и о всех предпочивши отец и брати, с неблагочестно лежащих и повсюду православни. И ще молим се о милости, жизни, мир, здраве, спасени, посещени, пущени, оставени ги хлопа Божи, благочестивих и православни християн, живущи и пребивающи в Нарисей, овеси се им настоятели, брати се там храма сего. И ще молим се о подносящих и добродеющих, посветени се чистем храме се, нуждающих, поющих и предстоящих людей, ожидающих Тебе, великие, богатые милости. Яко милостив и човеколюбец Бог си, и Тебе слово силаем Отцу и Сину и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Премудрость. Яко да под державою Твоею всегда храними, Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
веков. Антесно. Архиерейство Твое, святейший владыко, да поменет Господь Бог во царстве Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Благочестивый православный болгарский народ, Антиохийского Игнатия, Иерусалимского Диодора, Московского и всея Руси Алексия, Грузинского Илью, Сербского Павла, Румынского Теоктиста, блаженнейшие митрополити архиепископи, Кипрского Хризостома, Атинского Серафима, Полского Василия, Чешского и Словашкого Доротея, Албанского Анастасия, Американского и Канадского Теодосия, святейший болгарский синод, всякое епископство православных, без священнический, диаконский, монашеский чин, и всех вас, благочестивых и православных христиан, запоминайте Господу царствие Твое, всегда и во веки веков. Архиерейство Твое, святейший владыко, да поменет Господь Бог во царствие Своем, всегда ныне и присно и во веки веков. Святейшего отца нашего Максима, митрополита Софийского и патриарха Болгарского, со священным его клиром и богохранимую паствою, да помянет Господь Бог во царстве Своем, всегда, ныне и присно и во веки веков. Блаженно почивших экзархов болгарских Антима и Иосифа Стефана, патриарха Кирилла, и всех от века почивших архиереев, иереев, диаконов, монахов и православных христиан, всех потрудившихся на пользу святейшие церкви болгарские, да поменет Господь Бог во царстве Своем, всегда, ныне и присно и во веки веков. Блаженно почившего освободителя нашего императора Александра Николаевича и всех воинов, падших на поле брани, за веру и освобождение Отечества нашего, да помянет Господь Бог во царстве Своем, всегда, ныне и присно и во веки веков. Всех усопших братьев, потрудившихся и послуживших во всечестном храме сем, всех усопших сродников наших, зде лежащих и повсюду православных, да помянет Господь Бог во царстве Своем, всегда, ныне и присно и во веки веков. Ктиторов, дарителей, благоукрасителей святаго храма сего, поющих, служащих, молящихся в нем, вас и всех благочестивых и православных христиан, празднующих святый праздник сей, да помянет Господь Бог во царстве Своем, всегда и
Двамата са толкова правилни. Ангела мирна, верна наставника, хранителя душ и телес наших, у Господа просим. Възлюбени братя и сестри, това прошение Светата Църква отправя всеки ден по няколко пъти в богослужебната ектения, с което моли Бога да ни даде ангел на мира, верен наставник, пазител на душите и телата. От люлката до гроба нашия живот и дела ние постоянно се нуждаем от различна човешка помощ. Но през нашето земно съществуване, по пътя на душевното ни спасение, Бог ни е дал и небесна закрила от светите ангели, които честваме днес. Ангелите са духовни, безплътни, невидими за нас, разумни, със свободна воля същества, създадени преди видимия свят. Множеството на ангелите е неимоверно голямо, много милиони, независимо от тяхната любов и блаженство, те не са равни, делят се на различни степени. Свети Дионисий Ареопагит говори за три ангелски степени: серафими, херувими, престоли, господства, сили, власти, начала, архангели и ангели. Главните архангели са 7, пръв между тях е архистратит Михаил. Ангели се намират в непрестанна слава на Бога, но по Негово веление те възвестяват и изпълняват волята му. Предпазва човеците от злополучия, подкрепят ги добродетелните им постъпки, предохранява ги от дяволови ползи, служат им делото на спасението. Свети апостол Павел пише: „Знаете, всички са духове служебни, провождани да служат на ония, които ще наследят спасението“. Само по Свещено Писание се говори за благодатна ангелска помощ.
Например, в Ветхия Завет, когато Авраам протегнал ръка за коли сина си Исаака, ангел Господен му викнал в небето: не дигай ръка върху момчето и не му прави нищо, защото сега познаш, че се боиш от Бога и не пожали единичкия си син за мен. Господ последва Содом на издарени, явяват се Божи ангели да спасят праведния Лот и дъщерите му и беззаконния град. А в Новия Завет ангел Божий е известил на Захария, бащата на свети Иоанн Предтеча, когато той почти да се извършва отведение в храма, че ще му се роди син, когото ще нарече Иоанн. Архангел Гавриил, изпратен от Бога, и известил Назарет на Пресвета Дева Мария за раждането от нея на Спасителя на света Иисуса Христа. Ангел Господен се е бил на пастирите край Вифлеемската пещера и изрекал: не бойте се, ето благовестта ви голяма радост, която ще бъде за всички човеци, защото днес се роди в града Давидов Спасител, който е Христос Господ. И признато се е било с ангела многобройно воинство небесно, което славило Бога и казало: слава в висотите Богу и на земята мир между човеците благоволение. Ангели служили на Христа пустинята, когато той постил там 40 дни. Ангел го подкрепил, когато той се молил с първа пот на челото в Гесиманската градина, преди кръстната си смърт. Ангели съобщили на жените мироносци за възкресението на Исуса, като им казали: не бойте се, знае, че търсите разпът на Исуса. Няма го тук, той възкръсна, както беше казал. Ангели се били на апостолите при Възнесението Христово в Деманската планина. Житието на светите четем, че ангели Божии са се явявали в видим образ на мнозина големи праведници. Свети Йоан Златоуст казва: ангели присъстват навсякъде и особено в Божия дом, президентите царя, и всичко е изпълнено с тези безсмъртни сили. Светата църква е божествената литургия на пресвещените дърве. Ние сили небесни с нами невидимо служат за прославяне на Бога и подкрепа на нашите молитви със своето ходателство. При светото таинство кръщение се дава от Бога на Тоя, който бива кръщаван, ангел-хранител, ръководител по пътя на спасението. Ангел-хранителят е всякога с нас, пазени от беди, подкрепени в доброто, охранявани от следи. Той отстъпва от нас само когато изпаднем в тежки грехове, докато се разкаем и покажем. Той ни придружава и смъртния ни час. Възлюбени братя и сестри, ние трябва да не оскърбяваме с лоши постъпки ангела-Спасител, а със силна вяра, чрез живот, добри дела, да бъдем достойни за ангелската помощ на живота по пътя на нашето спасение. За върховния призив ангела призна, верно наставните правители, душите с нашето Бог въпроси, да отговаряме:
Подай, Господи. Амин. Скъпи в Господа, Ваше Святейшество, Преосвещени Владико, скъпи гости, чест имам да ви поздравя от името на църковните настоятели на столетният ни православен храм Свети Архангел Михаил, от името на боголюбивите християни на село Костенец и от мое лично име с гостоприемното българско топло добре дошли. Добре дошли в пределите на древна просиялата костенечка епископия. Особено радостен и вълнуващ за нас е този ден, който се превърна в духовно тържество за жителите на този благочестив край, където се пасят прекрасни традиции и ревностно се съхранява праотеческата вяра. И ето те са се стекли в Божият храм, за да засвидетелствуват своята голяма християнска любов към вас и да споделят заедно с нас духовната радост. Историческа истина е, че през зловещите дни на черното робство народ, възрожденска интелигенция и духовни водачи бяха едно неразривно цяло. Възрожденската интелигенция възпитаваше народа ни с личен пример. Сама предана на Светата ни църква, тя свято пазеше народните и църковни традиции. Радостно е, че днес, когато различни секти се чудят как духовно да разединят народа ни, пак нашата родна интелигенция, както видяхте днес учители с дечица и духовните водачи във ваше лице, справо с гордост се обръщат назад към великата епоха на Възраждането, за да черпят духовни и морални ценности за сплотяването на народа ни. Всички, и образовани, и не, интелигентни, обикновени граждани на нашето село Костенец са се стекли, както виждате в светият храм, в делничният понеделник, за да се докоснат до вас, ваше святейшество, и духовно горди да отнесат вашето благословение по домовете си. Затова от все сърце ви моля, ваше святейшество, да преподадете архипастирското си благословение на боголюбивите чада на село Костенец, да така да се върнат с тази радост по домовете си духовно ободрени. А вам, скъпи архипастирю, молитваме Бог да дарува крепко здраве, бодрост и дълголетно да служите за полза на светата ни православна вяра и на скъпото ни Отечество. На много е лета, ваше святейшество. Благодаря много за топлото поздравление. Аз с голяма радост дойдох във вашето хубаво село с историческо минало, с благочестиви християни и родолюбиво население, да отправим заедно молитви към Господа Бога, празника на светия архистратига Михаила и другите небесни безплътни сили в този свят древен храм, който носи неговото име. Да ви поздравя, отец предстоятеля на храма, настоятелите, певците
които така хубаво изпълниха песнопенията по светата служба, от което личи, че те са се готвили много достойно за участие в богослужението, не само сега, но и всякога, за ревността, на които с възхищение говори и отец-предстоятеля на храма. Да поздравя и неговото свещенство, Левкийски епископ Неофит, с когото дойдохме от столичния град, отец наместника, отец Христо, мой съученик от семинарията, и всички вас, възлюбени братя и сестри, да ви пожелая здраве, радост Господа, мир, успех във вашите добри дела, да устоявате светата православна вяра против разполи, злопакостни секти, да стоите здраво по градите на Светата Българска православна църква, която е дала неимоверно много през време на цялото съществуване на българския народ. По представителство на Архистратига Божия Михаила и на другите небесни сили, Божието благословение да бъде върху всички вас. Сърцето ви се изпълни с голяма радост, като видях децата, учениците, надеждата на Светата ни църква и на родината ни да ни посрещат с такъв голям възторг. Надявам желая здраве, успех в здравото учение и всяко благополучие. Божието благословение да бъде върху всички вас. Амин. Благоденствено и мирно е житие, здравие же и спасение, и во всем благое поспешение, подашт Господи, святейшему Отцу нашему Максиму, митрополиту Софийскому и патриарху Болгарскому, со священим его клиром и богохранимою паствою, и сохрани его на многое лето. Христолюбивому воинству многое лето. Предстоятелю святаго храма сего, священнослужителем, настоятелем, всем поющим, служащим и молящимся в нем, всем зде предстоящим
празнующим свети празник сей, всем зде живущим и пребивающим многое лето. И възторг се изпълва сърцето ми, като гледам доведените много дечица в храма по Христовите думи. Оставете децата и не им пречете да дойдат при мене, защото на такива е Царството небесно. Върху тях, върху родителите, върху близките, върху всички живущи в това село да бъде Божието благословение. Ваше Светейшество, позволете ми от името на всички свещеници и на нашите пасоми от Ихтиманска духовна воля да ви благодарим за това ваше посещение, за Божествената света литургия и молейки Бога да ви дарува с крепко здраве и дълги години, за да не водите крепко по пътя на православната ни истина. Благодарим ви от сърце. Благодаря и аз, отец наместник, много поздравлението, което ми отправяш тук, не значи, че отклоняваш посещението в Ихтиман, за там да се поздравим. Аз ви каня в цялото околие, от цялото околие. Благодаря много. Многая лето. Господи Исус Христа наш, Христе Боже нас, помилуй нас. Ще извършим традиционния водосвет, за да се повършим с светлата вода. Тук в храм. А чакайте така малко, да минем ние. А да минем ние да може. За теб си не вкусят, ти където ти знаеш доктор, там се ставай. Като ни кажеш, ние ще спорим. Нема бънка. Още аз се. Чакай, ставайте се. Припадем в покаяние, зовуще изгубени души. Владичице, помози на ни милосердувавши, почти ся погибаем от множества прегрешени. Не отврати Твоя рабични, тя бои и повела. Яко святи си Боже наш, Тебе славу посылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святи безсмертни, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Amen. И духове Твоему прокимен глас трети, Господ е моя светлина и мое спасение, от кого ще се боя? Господ е крепост на моя живот, от кого ще се плаша? Премъдрост. Из посланието на светия апостол Павла до евреите щение. Братя и сестри, както освещаващите и освещаваните, всички са от едного, затова той се ни срамува да ги нарича братя, думайки: ще възвести името ти на братята си посред църква, ще ги възпея. И пак ето на мен и децата, които Бог ми даде. А понеже децата са участници в плът и кръв, той еднакво взе участие в същите, да чрез смъртта да порази онова, когото е властта на смъртта, се реч дявола, и да избави ония, които страх пред смъртта през цял живот бяха подложени на робство. Защото наистина не от ангели приема естество, а от потомството Авраамово приема. Защото длъжен бе да прилича по всичко на братята, да бъде милостив и верен първосвещеник във всичко, що се отнася до Бога за очистване греховете на народа. Защото в това, що сам претърпя, като биде изкушен, може на изкушаваните да помогне. Четаещему. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Премъдрост, простимо си старо Евангелие. И духови Твоему. От Иоанна Святаго Евангелие чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Амен. В онова време възлезе Исус в Иерусалим, а в Иерусалим при овчи порди се намира капалня, по-еврейски наречена Ветезда, която има 5 притвора. Тех лежеше голямо множество болни, слепи, хроми и сръхнали, които очакваха да се раздвижи водата. Защото ангел Господен от време на време слизаше в капалнята и раздвижваше водата. И който пръв влизаше след раздвижването на водата, оздравяваше,
от каквато болест и да бе налегна. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Смир, Господ, се помолим. Господи, помилуй. За мир свещен спасител наш души, Господ, се помолим. Господи, помилуй. За мир по целия свят, за все се Божи църкви и за съединението на всички, Господ, се помолим. Господи, помилуй. За да се посветим, че светлината на разума и същата Троица, Господ, се помоли. Господи, помилуй. За да ни направи Господ Бог, синове и наследници своето царство, чрез причащаването, пръсването с тая вода, Господ, се помоли. Господи, помилуй. За да се избави от всеки скръб, гнев, беда и нужда, Защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Святаго Духа, сега и винаги и во веки веков. Амин. Господу помолим се. Господи, помилуй. Господи Боже наш, който си велик по творчески замисъл и чуден по дела, Създатели на всички видими и невидими твари, Ти пазиш завета си и милостта си към ония, които Те обичат и спазват Твоите повели. Ти приемаш умилните сълзи на всички, които са в неволя. Ето защо съдани ни устрашиш със своя вид. Ти си дошъл в образ на раб, да дадеш наистина телесно здраве, казвайки: ето Ти оздравян, идей греши вече. Ти с кълчица си направил здраве очи си на слепие и като си заповядал да се умие, с дума си направил да види светлината. Ти рушиш в основите на вражеските злини, услаждаш соленото море на Твоя живот и укротяваш вълните на бедоносните чувствени наслади. Ти сам, човеколюбиви царю, който си ни дал да се облечем в снежно-бяла одежда чрез вода и дух, изпрати ни чрез пускането и поръсването с тази вода Твоето благословение, което заличава скърнотата на страстите. О, Владико, молим се, посети благи нашата немощ и изцели нашите душевни и телесни дълги чрез милостта си. По молитвите на пречистата Владичица наша Богородица и Преснодева Мария, със силата на честния животворящ кръст, по застъпничество на честните небесни безплътни сили, на честния славен пророк, предтеча и крестител Йоанна, на светите славни и всехвални апостоли, на преподобните и богоносни наши отци, велики иерарси и вселенски учители Василия, велики Григория, Богослова и Иоанна Златоуста, на светите наши отци Атанаса и Кирила Патриарси Александрийски, Кирила Патриарш, Спиридона Тремесунски, Николай Мирликийски чудотворци, на светите наши отци Методия и Кирила, учители славенски, и Климент архиепископа Охридски, на светия равноапостолен цар Борис, на светите славни победоносци, великомъченици Георгия победоносци, Дмитрий Мироточиве, на светите и добропобедни мъченици, на светите и праведни богоци Йоакима и Анна, на светите славни и чудотворци безсмъртни Косма и Дамяна, Кира и Йоанна, Пантелим, Мермолая, Самсона и Диомеда, Мокея, Никита, Далулей, Трифона и на всички Твои свети.
Спаси, Господи, благочестивия и христолюбив български народ и го запаси под Твоята закрила. Господи, да ни помилуй. Светия български синод, всички православни христи, които верно преподават Словото на Твоята истина, и всички свещеници монашески чин. Скърби и помилуй тях и нас, по великата си милост, избавяйки ни от всяка неволя, защото Ти си изворът на изцелението, Христе Боже наш. Затова слава Ти отправяме с безначалие. Глави наши, Господи, преклони Тебе, Господи. Защото Ти си нашето освещение, на Тебе въздаваме слава, благодарение и поклонение. С безначалният Твой Отец, все свети, благ и животворящ Твой Дух, сега и винаги, и во веки веков. Амин. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое. Победи православному българскому народу, на съпротивния даруй, и Твое сохраняй, крестом Твоим жительство. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое. Победи православному българскому народу, на съпротивния даруй, и Твое сохраняй, крестом Твоим жительство. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое. Победи православному българскому народу, на съпротивния даруя, и Твое